Ставай! Здравейте! Днес ще ви запозная с една нова технология, която ще преобърне света на вятърната енергия. Една технология, за която никой не е подозирал, че съществува и че е разработвана с години, която залага на различни принципи от досега познатите и може да преодолее основни проблеми на досегашните съоръжения за вятърна енергия с пропелери. Една технология достойна да превземе царството на вятърните генератори с пропелери поради хилядите нерешени проблеми, с които не могат да се справят пропелерите. Поради тяхната неефективност, несъвършенство да отговорят на времето, в което компютърните технологии управляват всичко. Макар че Европейския съюз налива огромни средства за дотации на вятърна енергия с преференциални цени на тока, производителите на огромни генератори с пропелери направиха така, че да спре развитието на алтернативните технологии за вятърна енергия поради факта, че печалбата ги устройва и техните съоръжения се купуват именно заради дотациите и възможностите за лесно продаване на произведения ток на преференциални цени. Те ще направят всичко възможно да спрат всяка друга технология. Вятърните мелници са първите опити от древността, които са използвали вятърната енергия и те с почти нищо не са променени до сега. Само са увеличени техните размери и са направени така, че перките могат да се извъртат около оста си, с което се промени ъгъла на атака на вятър. Вкарват се огромни средства за изследване на аеродинамиката на перките без видими ефекти. Тези технологии не могат да имат развитие. Огромните размери на перките водят до нежелани последствия. Инфразвуци, чуващи се на километри. Големите разлики в периферните скорости, в околостта и в края на перките водят до огромни загуби. Един от най-големите проблеми, с които не може да се справи пропелера, е, че неговата мощност нараства с нарастването на скоростта на вятъра. За да се отнеме такава мощност са необходими огромни генератори, които се използват неефективно. Те дават максималната си мощност чак когато скоростта на вятъра надмине 16 метра в секунда, докато средната скорост на вятъра обикновено в континентална Европа е от 6 до 8 метра в секунда. При скорости под 6 метра в секунда те са на загуба. Тоест, генератор 3 мегавата при тези скорости произвежда от 100 до 300 кВт, дори и влиза в огромни загуби, когато няма сфазиране, поради това, че не се получава сфазиране с електропреносната мрежа. Големите разлики като обем на произведената енергия зависят силно от вятъра. Това води до допълнителни загуби и непрогнозируемост на произведената електрическа енергия и липса на планово производство. Ето тук нашата технология, за кратко КВТ, Кунчев вятърна технология, коренно се различава. Тя може да управлява получената мощност от вятъра и след 6 метра в секунда съоръжението дава номиналната си мощност. Тоест, тази технология дава постоянна мощност след 6 метра в секунда. Съоръженията по КВТ технология се настройват за средната мощност на вятъра в района и са сравними по мощност с 10 пъти по-големи генератори с пропелери за тази средна скорост на вятъра в района. По ефективност. И тук е голямата измама при пропелерите. Купуваме генератор за 3 мегавата, а той дава средно по-малко от 300 кВт мощност. КВТ технологията дава постоянна мощност след 6 метра в секунда, което дава възможност и за планово производство и прогнозиране на произведената енергия. Докато пропелерите използват въртеливото движение, КВТ технологията използва възвратно-постъпателното движение. Ние не гоним съвършена аеродинамика. Ние сме заложили принципи, които водят до ефективност и здравина на съоръжението. При пропелерите силите на вятъра огъват перките и те ползват само една от компонентите на вятъра – тангенциалната сила. Другата само огъва перките. При КВТ технологията, поради възвратно-постъпателното действие, се ползват и двете компоненти на вятъра. И силите, които действат наопън. Това прави съоръжението ефективно и здраво. КВТ технологията КВТ съоръжението е напълно безшумно, защото няма големи разлики в скоростите на вятъра и крилото. КВТ може да регулира ефективната площ, изправена срещу вятъра, с което регулираме мощността в широк спектър от скорости на вятъра, нещо за което пропелерите могат само да мечтаят.
Технологията е създадена преди 10 на години за воден генератор на река Дунав при 3 до 7 км в час, каквато е скоростта на повечето плавателни реки. По-късно е доработена за вятърен генератор, като са разработени допълнителни методи за преодоляване на пиковете на вятъра. КВТ технологията в комбинация с пропелер може да дигне скоростта на флуида до 2 пъти и оттам мощността 4 пъти. Това мога теоретично да ви го докажа. Основните принципи, заложени в технологията ни, са произлезли от правилна визия за проблемите, които ще решаваме, и използване на една друга моя теория на аналогиите в природата, че светът е създаден в подобие. И това, че различните технологии си приличат, и ако примерно за обработването на електромагнитни вълни са необходими няколко различни типа съоръжения. Съоръжения за радиовълни, съоръжения за СВЧ вълни, съоръжения за светлинни вълни, няма кой да ме убеди, че за различните скорости на вятъра технологията би могла ефективно да ги обработва. Една и съща технология би могла ефективно да ги обработва. Изисква се точно формулиране на проблеми и търсене на решение в съседни технологии. След това трябва да се преекспонира решението за тази технология. Ние не сме подали заявка за патент, просто защото патентът не е средство, което ще ни защити интелектуалната собственост. Ние имаме потенциала и интелектуалните възможности да разработим тази технология и да представим света с нейните преимущества. Ние преценяваме собствените сили и виждаме кога имаме нужда от помощ. Разполагаме с машиностроителна фирма и невероятен екип, който разработва машини за производство. Вие може да видите какво произвеждаме от последващите клипове и да си направите изводите за нас. Ние сме предприели поетапно разкриване на технологията с потенциални инвеститори с цел запазване на интелектуалната собственост или направа на малко съоръжение с наши средства за представяне преимуществата на технологията, срещу съответни договорки с инвеститора за по-нататъчно развитие на технологията. Нашата технология е ефективна и не е необходимо да се работи с големи съоръжения, по-голями от 500 кВт и такива, които са за домашно ползване, но така, че да могат да се изплатят за няколко години. Вятърната енергия не е и не може да е с пропелери. Проблемите с тях са огромни и нерешими. И всичко зависи от това колко по-бързо ще се потърси нова рентабилна технология. Съвременните вятърни съоръжения с пропелери не могат да изкупят производствената цена на продукта, който произвеждат. Често зелената енергия се заменя с друга, само за да могат да изплатят съоръженията, поради по-високата изкупна цена. Няма технология, която да се наливат средства в световен мащаб и която да не създаде вакуум и криза и последващи проблеми. Много страни вече се оплакват от повишени цени на тока вследствие на вятърната енергия. Повишаването на тока води до повишаване на ред други стоки и инфлация. А ние предлагаме алтернатива, която може да стане реалност. И тази алтернатива се казва КВТ – Kunchev вятърна технология. Kunchev Wind Technology. Remember this sign. Това е само дата, за съм благодарение на него. Машината успява да даде по-голяма производителност, отколкото могат да дадат механичните предключватели. Това е самата машина. Тя може да изтегля и да огъва. Всяка